Ще ви предложим лесен вариант за приготвяне на сусамов тахан. За целта ви трябва много сусам. Слагам го в тавичка, която поставям в загрята на 180 градуса фурна. Пека за 8-10 минути, докато стане златист. Добре от време на време да се разклаща. Сусамовия тахан не е някаква екзотика. И ако се налага да го ползвате само от време на време и ви трябват няколко лъжици за конкретна рецепта, е хубаво да знаете как сами да си го направите. Фасулско е. Трябва да ви два продукта. Сусам и подходяща растителна мазнина. Тази, която съм избрала аз, е без аромат. Олио от гроздови семки. Естествено, че може да го замените и с слънчогледово. Сусама е предварително запечен, за да може тахана да има по-интензивен аромат. Може и да го оставите суров, разбира се. Слагам го в блендер и го смивам за кратко. След това, малко по малко, ще налея растителната мазнина, докато получа желаната от мен консистенция. Готово. Каква да е консистенцията, решавате вие. Ако предпочитате да е по-гъст сусамовия тахан, сложете по-малко растителна мазнина. На мен така ми допада. Освен за дресинги за салати, за основни ястия, с него може да правите супи, различни десерти. Например, разбъркан с мед и малко какао, се превръща в страхотен крем. Вече знаете как да си направите сусамов тахан. Pa-da-da-do-pa-pa-pa-da-do-pa-pa-pa-da-do-da.